Привет, скъпи приятели! Боб по-манастирски. Това е храната чудо. Защо? Само за 100 години тази храна успява да измести традиционните до това време бакла на худ. Тогава варивата са били тези, които споменах. Как се готви? По принцип, манастирската кухня означава ястия, които основно се варят с зелени подправки според сезона, а когато сезона е студен, с сушени. Нека ви покажа сега правилната обработка на фасула. Ясно е, че в който магазин да влезете, ще намерите няколко вида боб, а в големите хипермаркети сигурно се стига и до 10-15. Червен, черен, едър, по-малко едър, перуански, чилийски, китайски, от Добруджа и така нататък. Затова ястие препоръчвам този с средно големите зърна. Първата стъпка е да залеем боба с вода. Първо обаче го измивам и след като го изплакна, трябва да го накиснем със студена вода. Така боба го оставям за една вечер. Това е важно, за да омекне целулозата. Именно целулозата, когато не е добре сварена, причинява стомашните неразположения, подуване, газове и други такива неща. Затова първата стъпка е тази. Ако все пак сте забравили вчера да сложите боба, не е късно и днес да го направите, но да го залете с вряла вода. Това е трикчето, което ускорява този процес. Защото като залете с врелата вода, само след час той вече е почти така набъбнал, както и ако е престоял цяла нощ със студена вода. Накиснатия боб трябва да се сложи в тенджера и да се свари. Тук можете да видите същия фасул, който престоя една вечер. Колко много вода е поел, колко по-голям е станал, наедрял. Ето, сравнение. Не е нещо кой знае какво, но все пак е хубаво да се покажат по-важните етапи в готвенето. Този боб, който вече е престоял, го изплаквам добре и го слагам в тенджерата. Наливам вода само колкото да го покрие. Винаги ви съветвам да кипнете първата вода и да я изхвърлите. Това също е свързано с онези стомашни проблеми и сваряването на целулозата. Така че отсеждам, изплаквам още веднъж и слагам в тенджерата да варим боб. Виждате как се образува пяна. Тази пяна е ненужна и няма хранителна стойност. Отсеждам водата след като боба кипне. Наливам отново чиста студена вода. Сега идва един интересен момент, който аз съм добавил от себе си към традиционната рецепта. Винаги, когато готвя местна супа или зеленчукова, слагам една главичка небелен лук. Това дава много сила на бульона и освен това променя цвета. Прави го с един приятен тъмен оттенък. Това, което трябва да се направи след като съм измил главичката лук, е да почистим остачките. Ей така, само защото има пръст. Тази прекрасна луковица изплаквам с вода и слагам в тенджерата при боба. След като лука е в тенджерата, чакаме боба да омекне. Колко време ще отнеме, зависи от реколтата, зависи от типа фасул. Това може да отнеме 45 минути, може и 1 час, а може и никога да не омекне. Имал съм и такива случаи, когато ми се е падал много стар боб, който никой не знае кога е произведен. А сега нарязвам на дребно зеленчуци, които ще сложа на по-късен етап. Сред тях са кромит лук, морков и чушки. Зеленчуците за това ястие се режат на по-едро. Това е така, защото трябва дълго време да се готвят. Следва един средно голям морков, нарязан на 2 и след това на купчета. Смята се, че боба трябва да се вари с много зеленчуци, за да се получи алкална среда. Също така целината е една прекрасна съставка и то глава целина. Дава много силен вкус и аромат на нашия бъдещ боб по-манастирски. Вземам 2 резана и ги нарязвам на парчета. Споменах вече чушки, само че те ще бъдат сушени. Завиждам на хората, които имат в кухнята си печка на дърва и се топлят с нея. Не защото трябва да зареждат постоянно с дърва и да чистят пепелта, а защото там боба става вълшебен. Слагаш си го, особено ако е в гърне, постепенно слагаш мероди, слагаш зеленчуци, той си ври. Уха е прекрасно. И децата като дойдат гладни, хапват 2-3 паници с половин хляб. С други думи, сушените пиперки са ето тук. Можете да ги запечете в тиган или на печката. Става още по-ароматен боба. Може да се срежат с ножица, а могат да се сложат и цели и после да се нарежат.
Това с рязането с ножица го научих от вас. Не помня кой беше потребителя в общността на YouTube, но някой каза, най-лесно се реже с ножица. Допреди години винаги с ножа режа. Така че, благодаря за съвета. Нека видим какво става в тенджерата. Боба вече ври, което е добре. След около 20-25 минути ще сложа едновременно всички зеленчуци, така както съм ги подготвил. Сега е момента да налея и олио. Манастирската кухня почти не ползва запръшки. Всичко се готви така. Когато денят обаче е без мазнина, ясно е, че боба не трябва да се готви с мазнина. Така боба го оставям да си ври, докато стане готов. Едва към края слагам домати. Тези храни, боб, пипер, домати, все идват от новия свят, от Америка. И не е странно, че ги смесваме винаги в едно българско ядене, каквото е боба по-манастирски. Така, що му мекне напълно, слагаме доматите и солим. Ако сега сложим солта, боба ще остане твърд. Въпреки че в Пловдивско, в село Брестовица, една възрастна жена преди време ми показа технологията, като накисва боба в солена вода. После я изхвърля, изплаква фасула, но това дава удивителни резултати на фасула. Може да опитате, когато е за салата, става чуден. Под капак варя на бавен огън. Вече 50 минути боба къкри, вижте сега как изглежда. Вземам едно зърно. Още тропа, както казват. Обаче ще долея водичка, но понеже вече е омекнал, мога да сложа доматите, да посоля и да продължи варенето. Сега махам тази луковица, тя не ми е необходима повече. Виждате как се промени цвета на боба и най-вече на бульона. Определено този трик ще ви помогне за много вкусни яденета. Сега от домашната колекция от лято 2020 слагам домати. Ей така, едно малко бурканче или средно. Като начало една лъжичка сол. После мога да добавя, но не мога да отнема, знаете какво е правилото. И наливам още съвсем малко водичка, въпреки че аз искам да е по-гъстичък боба, не искам да е течен като чорба. Той ще си поеме достатъчно вода. Ако случайно изври, ще долея, но така е добре. Да бъде малко над бобените зърна. Увеличавам силата на огъня и изчаквам още може би колко. Докато умекне, няма време. Старо правило е, че боба трябва да позеленее от подправки. Това е свързано с по-тежката за храносмилане храна. Следователно, автентичната рецепта оказва да поръсим с джоджен. Но не навсякъде в България така. В Добруджа ще сложат лющян, наричан още девесил. В Западна България, в нашия район, слагаме и чубрица. Тук имаме една интересна чубрица, която целогодишно е зелена. Не е като градинската. Не знам какъв сорт е, но също я харесвам. Магданос. Това е универсална подправка и върви винаги. Може да сложите и риган, както съм виждал в източните Родопи, по-конкретно в Кърджалийско. Но аз ще подправя с джорджин и с магданос. Дори в Търновския край съм виждал да слагат копър и босилек. Понякога слагам всички тези подправки, за да направя много вкусен боб. Но сега ще се фокусирам върху стария начин. Затова е време да нарежа този магданос и да го прибавя вече в края, когато боб е напълно мекнал. И от джорджена 1 до 2 чайни лъжички, когато е сушен. Ако е пресен, 3-4 стръкчета и повече да сложите, няма да сгрешите. Това е боба по-манастирски. Оставя се да къкри 2 часа и половина отнема.
хубаво да уври. Това е най-важното. Но накрая винаги слагаме сол, слагаме и подправките, за да не се изгуби аромата. 5 до 10 минутки ври с подправките и е готов за трапезата. Вкусният миг настъпи. След дълго чакане Боба увря. Това е добрата новина. А сега ще си гребна и ще си сипя. Само едно люто чушле липсва. Това е лесно да се добави. И кой е като мен? Щастлив и приятно уморен. Обърнете внимание. Бистър бульон с много аромат, с много вкус. Благодаря на сушената чушка, на подправката, а също така и на луковицата, която сложих в началото. Това е една от популярните рецепти за боб по-манастирски. Още по-вкусно става, като го сложиш в гърне. Но тогава трябва 5-6 часа и в пещта да си ври. Или край камината, покрит с жар, когато имаме гърне. Това е. Желая ви вкусни мигове в кухнята. И до нови срещи в канала на Иван Звезде в YouTube. Довиждане!